Фолклорна усмивка. Здравейте, скъпи приятели, започва предаването Фолклорна усмивка. Аз съм Стоян Петков и се намирам в студийния комплекс на FanFolk TV, където след броени минути ще ви срещна с един от утвърдените фолклорни изпълнители през годините, които познавате от ефирът на нашата телевизия, а именно Иван Игнатов. Иван Игнатов, с него се запознавам аз лично днес за първи път в предаването и ще ми бъде интересно какво ще сподели той за новата си фолклорна видеопремиера на песента «Ако някога», която вече вие се, на която всъщност вие вече се любовате в ефира на нашата телевизия. Разбира се, ще ни разкаже и за своите най-емблематични и обичани проекти, които вие познавате през годините от ефира на FanFolk TV. Има и още. Какво е то? Гледайте следващите минути. Фолклорна усмивка. Минават години, минават, заминават, живота си тече. Бедни и богати, ала сърца ти, българи да сме. Минават, заминават, живота си тече. На нашите мечти, на нашите дни, да се радваме. Тук в България, нашата България, майчица една. Моята страна, аз искам да живея, да успея. Да живея, да успея. Господ ги дава тези неща понякога, защото три песни за България съм създал, написал, с което казах, че Господ ги дава, защото аз ги пиша нощно време. Идва текста, музиката, записвам се сутринта, излизам, лова акордеона, така-така права я. България заслужава да има тези песни в фолклора, в народната музика. Това ми е било мечтата. И се радвам, че има така успех. Тук България наистина сериозна песен и хубава. Всички песни са хубави за България, но трябваше да ги направя. Имам си една тайна моя, която трябваше да ги направя за България. Това е, спираме до тук. Има достатъчно изпълнители, направили хубави. Сега продължаваме напред с весело за хората да се радват, да се веселят. Минават години, минават, заминават, животът си тече. Тук и днес, сега е времето, вино да тече. Да викнем, да запеем, тъй както умеем, да се прегърнем. Хора, български хора, да заиграем. Тук в България, нашата България, майчица една. Моята страна, аз искам да живея, да успея. Моята страна, искам да живея, да успея. Учен е акордеон 5 години, 90-те години, 8-9 години по кръчмите, по София. Няма такова заведение, където не съм пял, оркестри, чудеса. И това е, музиката е в тебе, когато тя е в тебе, когато я обичаш сърцето ти, живее с нея и тя живее с тебе. Много пъти съм мислил да спра, защото това е голямо напрежение, малко ли много, не можеш да спреш. Няма как. А когато пее човек, когато свири на хората и чувства, че те са доволни, то това е без думи. Това е радостта. И въобще музиката дава много, взима, но дава два пъти повече. Но това е като спорт. Дава и какво ти е взел? О, даде ми много. Много ми даде. Не искам да говоря за финанси.
даде ми запознанства, приятелства, контакти с много музиканти, с изпълнители. Много радост. И това е, че пак ти казвам, шефът ти дава един талант да пишеш, да правиш, да пееш. Трябва да го, докато може, трябва да го направиш това нещо. Време не е толкова лесно. Има една конкуренция голяма и може би сега на твоето предаване искам да споделя и с тебе, което ме дразни. Никога, приятели, не променяйте народния текст. Нека си остане. Като, мисля, че като сменят думичката с една стричка и песента ще се слуша повече. Не. Грешка. Народната музика, фолклора е голяма история и много хубаво нещо. Една песен, която и македонска, и тракийска, всеки я знае, тя по този начин и нека да си остане както си е. Ако някога поискаш да съм с теб, затвори очи, има спомени. Ако някога поискаш да ме видиш, затвори очи, обичам те, кажи. Много музиканти, аз по принцип имам мой оркестър, добри, тук вече снимам с Теодора на клипа, акордеониста, който ми е, Дани, Бисер, сега Анатоли, кларнет. Милата събота бях на много участие в Садовец с един много голям акордеонист. Аз останах замаян от този човек, Генчо. Приятели много. Стига да има работа. Хората да имат пари, да се веселят, да се пълни заведенията. Това е. Българин обича тази работа. Обича фолклора, обича да се весели. И ние трябва това да го правим. Да го правиме. Ако някога на края на света двама ти и аз, само ти и аз. Ако някога на края на света двама ти и аз, двама в нощта. Идеята беше една песен ми хрумна на тази стара, на тая стара маса. Няма българин на Рия Апел да не знае. В тоя тип шлагер, но исках да направя човек да като си сипе на рек. Е така, да си пусне, да слуша, да се кефи. И ако някога е една мечта, е така, ме дойде, всеки човек, както и ти, аз имаме една мечта да станеме по-добри, да си купиме нова кола. Да си купиш нещо ново. Ако някога, дай Боже, всичко да е с нас. Ако някога стари времена всичко бях за те, всичко ти за мен. Ако някога в нови времена срещнем любовта, ако някога, ако някога в вечни времена съм
мечта. Това е любовта. С нови изпълнители, с нови танцьори, с нови хора, с нали, всеки един различен край си има своето, но мисля, че много хора се ориентираха, докато 90-те години, аз не го крия, хората ме познават от отдавна, правехме чалга, тогава тя беше хит, беше така. Сега е друго. Сега е вече ред на по-сериозното и мисля, че имам голямо бъдеще в фолклора. То ти удар тук в душата, сърцето и като му запееш, като му свириш едно и ми извинявай, ето сега Плевенско, ми те играят по час, час и половина хоро. Хоро. Ти му пускаш диско, пускаш му, не се кефи така. Хората го искат. И затова, може би, колеги и колежки се преквалифицираха към фолклора. Искаш ли да кажеш, не напразно съм живял? Искаш ли да кажеш, всичко съм видял? Ела, ела в България, ела, ела, тук е рая на света. Имена не помня, но тук са ми над 1000 песни в главата. Всичко, което можеш да сетиш. Но фолклор, народно. Баща ми е от Македонията беше. Майка ми е от тука, Шопския край. Значи аз съм шопи македонец. Продължаваме двете повече към Македонията и тука шоплук. България. Когато имаш вяра в нещо, то идва. Шеф отгоре помага. Когато нямаш оптимизъм, не се случва тъщата. Желая здраве на всичките, да са здрави, да и да се пълнат кръчмите. Това е. Фолклорна усмивка. За всички пропуснали това предаване, може да го гледате отново и отново. Как да стане това, като се абонирате за нашия официален YouTube канал FanFolk TV с големи букви на латиница. Следвайте вашите любими фолклорни изпълнители и в нашия официален Facebook профил FanFolk TV с големи букви на латиница или в нашия официален Instagram профил FanFolk TV с лято с малки букви на латиница. За всички предстоящи премиери в нашия ефир и за всички фестивали, които отразяваме в ефира на вашата любима телевизия на www.fanfolktv.com. .bg. Фолклорна усмивка.